Здравейте на всички, аз съм Емре Метин. Ще разгледаме заедно с вас сглобяемата къща от 90 квадратни, която построихме за господин Седат в Сакария Гейве. Нека разгледаме заедно тази къща от 90 квадратни с промоционална цена. Тази веранда, която виждате тук, е 13 квадратни метра. Когато влезем от 13 квадратната веранда, ни посреща стоманена врата. Влизайки от тук, от към коридора надясно, ще намерите много приятен хол с кухня. Нека да разгледаме този хол с кухня, който е 27 квадратни метра, ако желаете. В тази прекрасна сглобяема къща, която виждате, след като преминем през просторния хол и функционалната кухня, ни посрещат цели 3 уютни спални. Всяка една от тези спални е с площ от 3 на 10 квадратни метра. Ето тук също така се намира още една спалня. Тук има баня от 5 квадратни метра. Виждате и пералнята. И тук има още една спалня от 13 квадратни метра.